Проект на ландшафтния архитект от Шумен Веселин Василев е номиниран за Европейската награда за зелени градове. Той представлява изграждане на зелено пространство и парк край преработвателно предприятие. Тази награда е свързана с конкурс. Произхода му е от няколко ландшафтни архитектурни асоциации в Европа, включително и производители на посадъчни материали, като целта е основно във връзка с изменението на климата и подобряване на екологичните пространства и зелените пространства на градовете и населените места. Проектът предлага оригинални решения за превръщането на пустееща площ в зелена зона с повече от 100 вида растения и места за труд и отдих. Важното е, че като иновация сме карали всички води, отпадъчните от производството, включително и дъждовните покривни води, да се пречистват, да се събират в един резервуар, от който резервуар се ползва тази вода за напояване. Това е част от кръговата икономика на предприятието и въобще на територията. В конкурса участват проекти от 13 страни, а победителят ще бъде обявен на 8 декември.